Среготната събота на Главадарски хан, Пол Парти, DJ Крис Лайф Микс. Казваме добре дошли на всички гости и приятели. Среготната аудитория ви приветства, ще има още хитове, още изненади, още настроение. Поздрави от мен, DJ Крис и целия среготен персонал на Главадарски хан. Време е да подгреем лятото сериозно. Леко по леко даваме начало и тон за настроение. Сега.